След седмици на строги мерки Европа започва да сваля част от ограниченията. Какъв ще е ефектът от сега въведените мерки у нас и спазват ли се новите забрани? Отговорите ще търсим след малко. Ето темите по света и у нас днес. Първи ден с по-строги ограничения. Очакване са до 14 дена да намалеят на половина случаите, а до 21 дена да намалеят пък и драстично случаите, смъртните случаи. Като ме гледаш, на колко ми даваш така? По-малко от 65 ви дава. А, правилно, да. А знаете ли, че в момента е коридора за възрастните хора? А, нямам си представа. Знаят ли навсякъде хората какви са мерките? След като вчера паметникът на загиналите при инцидента с кораба Илинден, българи в Охрид, беше разрушен, днес македонските власти го възстановиха напълно. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В събота, 28 ноември, аз съм Даниил Михайлов. Първи ден, в който са в сила по-строгите мерки у нас, в опит да бъде ограничено разпространението на COVID-19. Има промяна в зеления коридор за пазаруване в магазините, отпадна обаче този за аптеките. Затворени са моловете с изключение на хранителните магазини, аптеките, оптиките и банките в тях. Ресторантите и кафенетата отнес единствено доставят храна. Учениците в цялата страна вече учат дистанционно. Според образователния министър обаче нулева година няма да има. Парковете остават отворени този път, за разлика от пролетта, от което се възползваха много хора в слънчевия съботен ден. За учениците това остава една от малкото възможности за движение, защото, както вече знаете, от понеделник всичките вече ще учат от вкъщи. Хората над 65 години ще пазаруват в хранителните магазини от 8.30 до 10.30 часа, защото тогава е забранено за всички останали. Няма да се събираме в ресторанти и кафенета, но можем да си поръчваме храна за вкъщи. Баровете и дискотеките са затворени, частните партиите в по-голям състав също са забранени. Моловете затвориха с изключение на хранителните магазини и банките, аптеките в тях. Фитнес-залите също вече са затворени за спортуващите. И не на последно място. 3 седмици без кино, концерти и всякакви културни мероприятия, с единствено изключение театрите, но с ограничен капацитет. Спазват ли се мерките? Каква беше обстановката в столицата в първия ден от въвеждането им? Вижте в репортажа на Татяна Йорданова. За някои зеленият коридор е категорично правило и опитите за нарушаването му бяха неуспешни. Други бяха пускани на доверие. Имам 65. Времето между 8.30 и 10.30 някои определят като неудобно. По-добре да са в други часове, сутрин е студено. Други напротив. Винаги ми е бил удобен. А преди не беше ли по-удобно следобедния час? Не, не, за мен определено не. А за трети е абсолютно безсмислено, защото не ги притеснява да пазаруват в магазин с по-млади хора. Какво ще ми пречат на мен или аз ще преча на тях? С нищо. Маската, влизаме, разстоянието един с друг. Напълно нормално. Картината по пълната обикновеност хора в ресторанти Витушка днес е празна от сутринта до вечерта. И така ще е още 3 седмици. От бизнеса не вярват, че ще са само 3. Министърът на здравеопазването за пореден път ще ни излъже най-вероятно и на 21-ви няма да се отвори. И не смятат, че празните маси ще помогнат за овладяването на пандемията. Сега хората са в парка, сега хората са вкъщи, са гости, сега се наемат големи апартаменти.
за партията. 356 000 души са останали без работа по цялата заповед. Това, че заведенията могат да работят за доставки, също не ги удовлетворява напълно. След заповедта, 38 души тук няма как да идват на работа. Една част от тях ще разчитат на помощта, която държавата дава. По 24 лева за всеки ден неплатен отпуск. Но и това предложение на министъра не удовлетворява бизнеса. Мога да му предложа на него да се пробва той да живее с 480 лева. Недоволство заради новите мерки идва и от Българската хотелиерска и ресторантьорска организация. Заради затварянето на ресторантите в хотелите, хората отменяли резервации, тъй като... Никой турист не си представя приятната и спокойна ваканция, хранейки се в стаята си, тъй като ситуацията наподобява болничен престой. Асоциацията на хотелиерите настоява за промяна на заповедта, за да могат ресторантите в хотелите да работят само за техни клиенти. От Асоциацията на заведенията пък обявиха, че вече обмислят действия срещу ограниченията. А с затоплянето на деня в парковете се появиха хора, които изпиха сутрешното си кафе там. В Бургас от сутринта екипи на полицията и общината проверяват спазват ли се мерките по обектите на главните пешеходни улици в града. А наш екип обиколи по-малките населени места в областта. Запознати ли са там с новите ограничения? Давид Сокнаров ще ни каже. Добър вечер. Намирам се на най-голямата пешеходна улица Александровска в Бургас и както може да се убедите сами, заведенията тук са пусти. За разлика от миналите няколко дни, когато в този час ресторантите и баровете се пълниха с клиенти. А днес в първия ден на по-строгите мерки повечето заведения тук избраха изцяло да затворят врати. А тези, които останаха отворени, взимаха поръчки единствено за дома. И ако тук в града мерките за сега се спазват, не такава беше ситуацията в по-малките населени места в областта. Направихме проверка, какво установихме, вижте в репортажа. В бургаското село Изворище кафенетата не работят, но пред най-големият хранителен магазин в центъра има поставени маси. Въпреки новите мерки, хората са седнали да изпият по бира. А така като сте седнали тук, според вас не ги ли нарушавате? Как да нарушавам? Къде да нарушавам? Вие какво мислите за мерките? Новите. Аз да съм от тук, не знам нищо. Има така нещо. А знаете ли ги какви са? Не знам. Оказа се, че масите са сложени от хранителния магазин. Оттам обаче не са наясно с правилата. Научават ги от нас. Естествено ще пребера. Ще ги преберете? Да. От кога? Е, сега. Не знаехте ли, че заповедта влиза в сила от... Зато няма натрупан хора обаче. Не е ли така? Може да няма, обаче не може да се консумира. Да. Ще ги приберете. Ще ги прибера. В селото не спазват и така наречените зелени коридори за пазаруване от възрастните хора. Извинявайте ви, на колко сте години? Като ме гледаш, на колко ми даваш така? По-малко от 65 ви дава. А, правилно, да. А знаете ли, че в момента е коридора за възрастните хора? А, нямам си представа. Не сте запознат с новата заповед на министър? Запознат, да. В поморийското село Каменар, пред един от магазините, също има маси, но търговският обект не разрешава да се сяда. В друг магазин пък не са чували за зелените коридори. А знаете ли, че новите зелени коридори са от 8.30 до 10.30? Никой не ни е донесъл от петък вечерта. Тази заповед ни е донесоха вчера от кметството. В телефонен разговор кметът на селото Петко Петков ни увери, че от понеделник във всички магазини ще бъдат раздадени новите заповеди за спазване на противоепидемичните мерки. За съжаление, броят на новозаразените с COVID-19 и днес остава висок. През последното денонощие положителните проби са 3327 при направени над 9100 PCR теста. Това означава, че 36,2% от изследваните са положителни. Отново най-много случаи има в столицата, следват областите Пловдив, Варна и Стара Загора. Оптимистичната прогноза обаче е, че при стриктно спазване на мерките можем да очакваме спад на новите случаи на половина до две седмици. В денят започва с Георги Любанов, шефът на Пирогов, професор Асен Балтов, заяви, че ваксините ще помогнат на лекарите на първа линия да бъдат по-спокойни. Мерките у нас не са строги на фона на тези в останалите държави, категоричен беше професор Асен Балтов.
Очакване са до 14 дена да намалеят на половина случаите, а до 21 дена да намалеят пък и драстично случаите, смъртните случаи. Здравето е номер едно. Всеки и живота е най-ценното нещо, което имаме. Защо трябва да пропиляваме живота си заради някакви събирания и някакви излишни неща, които могат спокойно да се отложат във време. По думите на Балтов, натискът към системата от преди две седмици в столицата е намалял. Медиците обаче са на предела на силите си. Новите ограничителни мерки са глътка въздух за тях, категоричен беше професор Балтов. Когато ти си преуморен, риска да не можеш да направиш максималното за един пациент го има, съществува. Искаме те наистина да усетят, че нещата олекват. Олекват за колегите, които работят в COVID-отделение. Всеки ден в Пирогов се лекуват около 400 пациенти. Изписват се между 20 и 30 и се приемат също толкова. В момента в Пирогов са разкрити 448 легла, от които 48 реанимационни, 400 за средно тежки и тежки случаи. Това са реално 3 сгради, които са изцяло за пациенти с COVID. За сметка на всички отделения. Всички отделения намалихме капацитета им на половина, за да може да отворим този леглови фонд. Колкото до ваксините, трябва да са в България след 15 януари. Те ще бъдат доброволни и напълно безплатни. В началото на декември ще има програма и план за вакцинация, заяви Балтов. Според него вакцинирането показва отговорно поведение. Хладилни камери и фризери, които са на минус 70 градуса. Имаме такива дори в Пирогов. Има такъв фризер, който е на минус 70 градуса и ние сме готови да поемем, ако предоставят такива ваксини на съхранение. Професор Балтов е категоричен, че за масово тестване у нас е прекалено рано. Няма да има нулева година за учениците, обяви за пореден път министърът на образованието Красимир Вълчев. В денят започва с Георги Любенов. Половината от училищата у нас въобще не са се срещали с коронавируса, а как ще продължи обучението след 4 януари, ще зависи от развитието на епидемията. Първи, четвърти клас да се върнат, разбира се, това зависи от епидемичната ситуация, а по-големите да се редуват. Трябва да спечелим малко време, особено януари, февруари. Надяваме се ваксините да дойдат по-бързо. Говорим учителите да са от първите групи, които да имат достъп до ваксини, след лекарите с възрастните хора, с хората с хронични заболявания. Матури изпити след 7 и 12 клас ще има. Миналата година ги проведахме далеч по-тежка ситуация, отколкото очакваме на края на тази учебна година да бъде. Има време да решим кои теми ще се изключат, ако не са имали възможност учителите да преподадат ефективно част от темите. Няма. Частните училища и детски градини се обявиха срещу строгите ограничителни мерки. От Българската асоциация на частните училища настояват за преразглеждане на заповедта на здравния министър. Искат да има възможност училища и детски градини с ниска или нулева заболеваемост и спазен здравен протокол да продължат да работят. Настояват и за икономическа подкрепа от държавата. От понеделник песните и танците ще бъдат индивидуални, у дома, тъй като тази част на детска градина, както и всички останали в държавата, ще затвори. Ръководството обаче е против и настоява за диференциран подход. Частните детски градини са с малки групи, с по-малък числен състав, с изключителна прецизност в спазване на противоепидемичните мерки, така че заболелите деца в огромна част от нашите детски градини са много малко. Родители са на мнение, че с тази мярка се прави компромис с образованието и здравеопазването за сметка на други сектори. В голямата си степен са по-малки от 15 деца. Това е изключително нелогично спрямо мярката за присъственост на до 15 човека на празнични събития. Подобна е ситуацията в частните училища. Настояват да не се преминава изцяло онлайн. Тук, например, имат няколко форми на обучение. В училище присъствено един ден дистанционно, два дни на открито, в планината или на отделни различни планински бази, така че всъщност е разнообразно. Най-много ми харесва, като ходим в планината. Дишаме много чист въздух, не се бутаме при долу в града, където е много мръсно. И просто не се бутаме стаите и не носим маски толкова много. Харесва ми, че най-много се засейваме, не ми се получава много добре. Живия контакт не може да се сравнява с това да се гледаме през камера, със сигурност.
Настояваме да се реализира модел, в който училищата и детските градини, образователните институции да могат да взимат самостоятелни, аргументирани решения за това как да се обучават. В денят започва с Георги Любенов. Просветният министър Красимир Вълчев заяви, че в ситуацията с частните училища и детски градини по-скоро се чува гласът на частния собственик, който липсва при общинските и държавните. Той допълни, че не само частните, но и други училища не одобряват заповедта. Международната рейтингова агенция Standard & Poor's потвърди дългосрочни и краткосрочни кредитен рейтинг на България в чуждестранна и местна валута, съобщиха от Министерството на финансите. Перспективата пред рейтинга остава стабилна. По-късно по време на обиколка в Родопите премиерът Бойко Борисов определи като неверни твърденията на президента Румен Радев, според когото бюджетът за следващата година е разоряващ. Според Борисов, световните експерти опровергават тезите на противниците му за фалит на държавата. Каза, че оценката на световна рейтингова агенция значи, че правителството успява да поддържа икономиката и финансите въпреки пандемията. Премиерът категорично не приема определението на държавния глава за бюджета. Което дава право да кажа, че това е бюджет на разруха. Всеки път, когато президента Радев се обади и така му потече словата, през нощта излиза световна рейтингова агенция и казва какво мисли за България. Как го правиш, не знам. Вчера Радев каза бюджет на разрухата, а най-големата прогнозираш какво става следващите 2-3 години в целия свят, в държавата. Кои ги читат всички финансови институции днес, започели всички инвеститори ги читат. Казва България стабилна през света. Борисов припомни, че в първия си мандат е извел страната през финансова криза. При втория заварил фалиралото КТБ. Тогава платих, уважаеми господин Радев, двата руски реактора за Белене, милиарди 300. Министър-председателят каза, че оценката на Standard & Poor's отчита и факта, че тази година сме приети в чекалнята на еврозоната. България се разбира правилно, харчи в зависимост от пандемията толкова, че и бизнеса, и хората, и пенсионерите да имат повишение дори доходи в кризата. Имаме стабилни финансови резерви и в същото време сме член на Банковия съюз, слабова линия за 2 милиарда евро имаме с ЕЦБ, ако се наложи, лев евро да бъде обменен. Премиерът е на мнение, че никога повече от сега държавата не се нуждаела от единство, независимо от политическите партии или убеждения. С една дума, нека да не се разделяме тези 1-2 месеца, докато е пандемията, докато е криза. С това исках да докажа, че не е вярно това, което се говори. И нещото аз ми казвам, че не е вярно. Казвам го най-добрите сред. Окей, оставим, не се заяви. Да успокоиме народа, да бъдем спокойни, да се излекуваме. Докато инспектира ново училище в село Биркова и пътища в района, премиерът научи за още много инфраструктурни проблеми на хората. Не кажа на моите опоненти, че хвърляме парите от джипки. Така. Закръчват. Народа вижда. Нали виждаш какво оставаме зад себе си? Училища, детски градини, пътища. Обеща на Пролет да се работи. А в столицата отново опасно мръсен въздух и в съботния ден буферните паркинги на метрото, които бяха безплатни 2 дни като мярка срещу замръсяването, вече са платени. От общината продължават да организират пунктове за събиране на стари гуми, за да не се изгарят. Сега повече от Милена Кирова. Добър вечер! Днес в София се дишаше по-трудно. Замърсяването на въздуха на отделни райони ги постави в червената зона още от снощи. Превишаване на нивата на концентрация на фини прахови частици имаше в Павлово, Хиподрума, а също и Младост. За да не бъдат оставяни докофите за буклук от едни хора и след това изгаряни от други, днес от столичната община събираха стари автомобилни гуми. Вижте още в репортажа. Гумите от може би 1-2 месеца търса къде да ги изфърла и какви ли не адреси съм обикалил, където нямаше такива пунктове. Това ми е 5-ти адрес, който търса, за да си изфърла старите гуми, защото имам 8 гуми, които седат и накрая, нали, ще отидат на кофата. Вместо на някое нерегламентирано сметище, гумите отиват в депа. Като отпадък, гумите са обемисти. А, знаете, че не се разгражда с десетилетия, с години. Почти не се разгражда. И ще бъдат рециклирани. Най-вече целта е да
не попаднат в ръце, където могат да се използват за нерегламентирано изгаряне. Заради чистотата на въздух и най-вече опазване на околната среда. Това е мотивът и на Стою, който е взел цялото си семейство на пункта за гуми. Изцяло го правя, за да не се замърсява. Трудно се диша всяка сутрин с детето, като тръгваме на училище в тия мъгли. Е ужасно. Само за два дни в района на село Локорско и село Доброславци бяха събрани над 500 негодни гуми. След днешната акция броят им нараства поне до 800. И тема с продължение, за която още вчера ви разказахме тази сутрин. В Охрид напълно е бил възстановен паметника на загиналите българи при инцидента с Корба и Линден. Вандали посегнаха на стилизираната капка, която напомняше за трагедията от 5 септември 2009 година. При инцидента в Охридското езеро се удавиха 15 българи само на 200 метра от брега. Снощи външното ни министерство изрази, цитирам, дълбоко възмущение от кощунствения акт. Няколко часа по-късно външното ведомство на Скопие категорично осъди оскверняването на паметника в Охрид. Иран заплашва с отмъщение за убийството на ядрения физик Мохсен Фахризаде, за когото Западът отдавна предполага, че стои зад тайната иранска програма за ядрено оръжие, беше убит вчера край Техеран. Все още никой не е поел отговорност за покушението. Иран обаче обвини Израел за атаката. За сега няма коментар от Тел-Авив. Европейският съюз осъди убийството. Какво ще се случи в региона след убийството на иранския учен? Възможните сценарии от Биляна Бонева. Гняв и закани за отмъщение заляха Иран. Иранският върховен лидер призова за наказание на виновните за убийството на учения. Президентът Рухани обвини Израел, че действа като наемник на Съединените щати. Ядреният физик беше прострелян в автомобила си близо до Техеран. Ирански медии съобщават, че е имало взрив, след което неизвестни открили огън по колата. Ученият почина от раните си в болница. Не е ясно дали нападателите са заловени или все още се издирват. В родината си Фахризаде е известен като най-добрия ядрен физик. В чужбина обаче е подозиран, че разработва ядрено оръжие. През 2018 израелският премьер Нетаняху определи Фахризаде като баща на иранската ядрена програма. Запомнете това име – Фахризаде. Иранският президент Рухани беше категоричен, че убийството няма да забави ядрената програма на страната. Те мислят да предизвикат размирици и напрежение в региона, но няма да успеят с постигането на дяволските си цели. Освен с Израел, анализатори предричат поредно обтягане на отношенията между Техеран и съюзника на Съединените щати – Рияд. Напрежението в Близкия изток вероятно ще се окаже от първите предизвикателства на Джо Байден след влизането му в Белия дом, което ще затрудни намерението му да не следва политиката на предшественика си по отношение на Иран и да върне Съединените щати в ядреното споразумение с Техеран. И пак се връщаме към водещата новина днес – затягането на мерките у нас. На този фон много европейски страни започват да ги разхлабват. Магазините в част от Европа отново отварят. Здравни власти отчетоха спад на разпространението на вируса. Надеждите са коледните продажби да бъдат спасени, без това да доведе до нов ръст на заболяванията. С аплодисменти бяха посрещнати първите клиенти в търговски център в Париж. После се извиха опашки от нетърпеливи да купят подаръци за Коледа или да освежат прическата си. Магазините във Франция отвориха след месец карантина. Едно е сигурно. Имаме желание да живеем, да се подготвим за Коледа. За да може повече хора да пазаруват, като същевременно се спазват изискванията за дистанция, магазините ще работят до 21 часа. Френските барове и ресторанти обаче остават затворени до 20 януари. От днес отварят магазините и в Полша при спазването на строги санитарни правила и ограничения за броя на клиентите. Хората спазват социална дистанция. Няма тълпи. Училища, ресторанти и спортни зали остават затворени в Полша поне до Коледа, въпреки че броят на инфекциите намаля, все още смъртността е твърде висока. По данни на Здравното министерство, новите случаи за последното денонощие са повече от 15 000, а починалите 599. Магазините, които не предлагат стоки от първа необходимост в Женева и региона, отвориха днес. Те временно спряха дейността си на 1 ноември заради сериозния ръст на случаите на COVID-19. Мерките срещу втората вълна на пандемията в Швейцария бяха сред най-строгите. Разхлабване на част от мерките в Белгия влиза в сила от 1 декември. Обсъжда се отваряне на магазините още в Германия, Люксембург и Нидерландия. А отвъд океана голяма част от населението в щата Колорадо разчита на зимния
планински туризъм. Едно българско семейство, което живее там, гостува тази седмица в подкаста ни «Американската мечта». Какви са мерките преди началото на туристическия сезон в най-големите американски курорти? Ето откъс от разказа им пред Милена Танасов и Биляна Бонева. Все още планината при нас не е отворена, но съседни планини са отворени, страхотни мерки за безопасност и прави се резервация, за да ходиш да караш ски на една система. Има еднопосочни как влизаш, как излизаш. Трябва да ти е закрито мястото на ски лифта, като се качваш, имаш право само с твоето семейство или ако искаш, ще бъдеш сам на самия ски лифт. Гондолата с отворени прозорци, храните само е за, нали, тези чайните, които са, може само за да си взимаш отвън да ядеш. Аз съм също в този бизнес, понеже аз работя почасово в една такава компания. Вчера цял ден съм правила знаци кой къде трябва да стъпи, да чака и така нататък. Сезона тук продължава някъде до средата на април, обикновено ски сезона, въпреки че има отделни планини, които продължават да въртат лифтовете, докато има сняг. В общи линии аз съм карал на 4 юли ски на около 60-70 км от нас в друга планина, но това са единици. Повечето планини затварят към средата на април. 50% по-малко бизнес пътувани и до 30% по-малко прекарано време в офиса ни очакват след COVID-19. Прогнозата е на технологичния лидер Бил Гейтс по време на конференция, организирана от New York Times. Ще работим ли повече от вкъщи? И как компаниите променят работния си процес? Разказва Тихомир Игнатов. В тази компания 50% от служителите вече работят home office заради пандемията. Дистанционният режим на работа, изработен на ротационен принцип, в домашни условия се извършва предимно административна работа. Колегите споделят, че почти няма разлика в времето за обслужване, както и самите клиенти не усещат дали един служител е на работа в офиса или в дома си. От началото на пандемията компанията е опростила някои процедури, които дават възможност по-бързо да се взимат решения. Пътуванията са заменени с виртуални инструменти. Прогнозите тук са, че командировките в страната и най-вече в чужбина ще намалеят осезаемо. Хора от 5 населени места могат да се съберат в една виртуална стая в рамките на половин час, да обсъдят нещо, да вземат решение, след което да отиде директно към пазара и клиентите. Вероятно офисът няма да бъде точно това, което сме си мислили до момента, но той няма да изчезне, защото хората са стадни същества и за да раждат идеи, трябва да бъдат физически заедно. А промяната в офис пространствата вече е започнала. Според експерти, след COVID-19 нещата ще изглеждат по различен начин. Местоположението ще отстъпи пред възможността за гъвкавост. Офисът ще бъде повече място за срещи, не толкова съставено от работни станции, по-скоро работните места биха били на ротационен принцип. Експерти отчитат сериозен застой на пазара, въпреки че цените у нас са сред най-ниските в Европа. В края на 2019 много от компаниите трудно биха планирали стратегия за бъдещето. За сега IT-компаниите и кол-центровете са движещата сила на пазара, които предпочитат отворените пространства. Можем да видим много компании, които по един или друг начин търсят вариант да си оптимизират разходите и да преотдават площи, които не ползват. Ако трябва да сравним обема на усвоени площи в сравнение с минали години, трябва да кажем, че това е по-малък с около 60%. И все пак, според експерти, от март до ноември е кратък период за генерални прогнози за това как ще продължим да работим след пандемията. Хоум офисът не е нов феномен и според критиците не е устойчив модел, тъй като професионална реализация у дома трудно може да се постигне. За други, ключът към успеха се крие в баланса. Към Стара Загора, оперната гилдия и публиката на голямото изкуство си казаха последно с Богом днес със световно известния тенор Камен Чанев. Той беше любим артист и чест гост на театри по целия свят. Покоряваше сърцата на публиката със своите изпълнения на най-трудните оперни партии. Камен Чанев загуби битката с COVID-19 на 56 години. Той беше погребан в двора на митрополитския храм Свети Димитър в Стара Загора. Голям човек, голям приятел и един голям учител. Човека, който
човек има много учители в живота, но той беше учителя, който ми даде ключа на края, така че да мога да имам самочувствие на оперен певец на сцената, а това значи живот. Значи ми е дал всичко. Една бездна, празна бездна в душите на всички ни. С вълшебният си глас, с огромното си сърце. Загубата е за целия музикален свят. Непрежалим, много човечен, много скъп и велик. Предаването Европейци след новините. Ще ви разкажем за семейство от Панагюрище, което от години се занимава с производство на биомасла от рози и лавандула. А когато в бизнеса се включват и децата им, ароматите на България се пренасят и в Европа. Как една семейна ферма промени живота на десетки фамилии в региона? Деница Турньова и операторът Антон Марчев ще ни разкажат след малко. А синоптиците предупреждават за наближаващи валежи от сняг и райони с снежни виелици. Подробности в прогнозата за времето. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава съботна вечер!